Парфюми, на които да заложим за тържеството на Нова година, за голямото парти, за мощното избиване на комплекси по скъпи локации, дестинации, курорти. Парфюми, които стават следа и отпечатък в спомените. Започвам с един такъв, с който свързвам аз лично Нова година. Днес на нишане, понеже имах много тежко напиване и след това цялото легло ме реши, него ми беше лошо през цялото време. Много потентен, много мощен аромат, който блъска здраво денонощно, както вече споменах. Уиски с много мед, кожа, шафран, плодови нотки, има доста розичка, парфюма е супер звяр. Всичките са такива, защото искаме да ни усетят от 3 метра, да ни заговорят, да ни питат с какво сме. И ако може да се преведем с някой, а не с бакшиш или с такси. Омбре аромат на Louis Vuitton, следващото ми предложение е малина кожа, доказан фаворит. Супер мощен, тук може да пръснете повече спрейове от обичайно, ако го имате този парфюм. Ако го нямате, по-бюджетни варианти, които не са по никакъв начин като представяне, като комплименти. Morden Lords на Sergioff, който е същата роза от комбинация, малко по-към роза избива, супер потентен и супер мощен аромат. И бюджетният Royal Night от Woods Collection, който се намира за 80-90 лева. Перфектен клонинг на омбре аромат. Продължаваме напред с Purpose 50, дигаме рязко нивото, отиваме на територията на тамян, ветивер, франкенсен, сандалово дърво, акигалвуд, истински потентен звяр, с това ще ви усещате от 3 метра, много мъжки, много мощен парфюм. Истински класен аромат, ако сте в някаква по-такава изискана среда, тежки коктейли, събиране на герб или на ДПС ново начало, където не трябва да заглушите великият лидер Bond Amber от Clive Christian. Ще си така своя облак, около 1 метър около вас ще го усещат. Шефа няма да се дразни, че сте му взели славата и вниманието и ще оцелеете и може даже да получите коледен бонус, ако сте осигурили доста гласове за изборите. Друг парфюм, с който не трябва да прекалявате с спрейовете, 3, максимум 4. The Moon от Frederic Malle, истински уд с роза, супер потентен, супер парфюм за специални случаи. Този става и за смокинги дори, пак като казах за парти в Хаят или в Хилтън на ОПГ, на ГЕРБ и на ново начало. И продължаваме напред с подобен бист, Busa Fire, тук ако сте на някакво вече в лонч, в резиденция, английския клуб, който е до ялта, супер мощен парфюм, 2-3 спрея, не под дрехите, понеже целият апартамент почне мирише на него. 28 акорда нот има в този парфюм, супер мощен и е супер празничен, потентен, не е за всеки ден. И завършвам с един любимец на масите в момента, супер актуален хайп, Outlands на Млаш, малко по-всякак свеж, по-лек за носене, но доста потентен, доста харесван и доста добре направен парфюм, с който ще се наслаждавате на една страхотна вечер. В коментар под клипа може да оставите на кой парфюм ще заложите за новогодишната вечер. А ако клипа ви харесва, ударете ни лайк и се абонирайте за канала. Благодаря ви!